Представяме ви накратко част от богатите възможности, които ви предоставя функционалността на Omex CRM. Работата с клиентски списъци е интуитивна и широко аспектна. Добавянето на информация в Omex CRM за настоящи и бъдещи клиенти може да се извърши по всяко време и от всяка точка. Omex CRM дава възможност за филтриране и извеждане на статични списъци, което облекчава значително работата с клиенти. С Omex CRM създаването на статистически графики с актуална информация за развитието на отношенията с потенциални и настоящи клиенти в търговския процес е удобно и приятно. Интеграцията с телефонни централи позволява на компаниите да оптимизират взаимовръзката с клиентите, да документират в реално време контактите си, както и да създават статистически извадки на база комуникацията си с тях. Електронното известяване за събития многократно оптимизира работата на служителите и дава реална представа за дейността в кол-центровете на няколко нива. Omex CRM обединява в общ интерфейс различни информационни канали. Вграждането на уникални микропроцеси адаптира Omex CRM към потребностите на конкретната организация в реално време без допълнителна платформа. Информационната стена на Omex CRM позволява своевременния обмен на информация между отделните групи ползватели. Във всеки момент могат да се генерират времеви справки за реалната дейност на служителите. И не на последно място, Omex CRM е гъвкава система, разработена да обслужва потребностите и доставя комфорт за работа на всеки служител. Omex CRM позволява отделен потребител да избере най-подходящата за него цветова схема и удобно да пренареди работната си площ в зависимост от дейностите, извършвани в момента. Omex CRM притежава компактността, енергията и ефикасността да отговори на всички изисквания. Пораснете в бизнеса с Omex CRM.